А сега е време да видим новините, които изровихме от нафталина. Какво стоеше на дневен ред на 25 ноември 2003 година? Ще разберем от нашата архивна рубрика. Видео, колеги! 25 ноември 2003 година. Столицата е под обсада на шофьорите срещу предвиденото увеличение на акциза на газ пропан-бутан. Към протеста естествено се присъединяват и таксиметровите шофьори, притеснени и от други законодателни промени. Таксиметровите шофьори протестираха и срещу наредба, която предвижда от 2005 година колите над 10 години да нямат право да работят като такси. Тяхното предложение е това да става поетапно до 2007 година. Транспортният министър Николай Василев изрази отчудване, че първо се протестира, а после се търси среща, но обеща при взимането на решение да се търси максимален консенсус по всички въпроси. Според него обаче старите коли задължително трябва да излязат от употреба. Очакваме най-накрая някой да подеме такава инициатива и за градския транспорт, защото след около 5 години той ще се окаже единственото общо нещо между последните 5 поколения. И след транспортните проблеми, акцент върху новините от сферата на международните отношения. Българските студенти изненадаха приятно холандския премиер с познанията си по международна политика и с коментарите си за бъдещето на Евросъюза. Холандски журналист, който отразява визитата на премиера у нас, се поинтересува дали студентите ще останат в България, след като тя се присъедини към Европейския съюз. Този въпрос ги обиди. В момента единственото по-обидно за българския студент от този въпрос е когато му откажат работна виза за която и да е страна от Европейския съюз.